Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да изобразите лице на Ендермен. За целта ще трябва една черна вълна и въглищен блок, и ще ви покажа къде съм си направил 4 точки. Не харесвате къщата задължително. Тук те се опитах да направя лице на Ендермен, на Крипър, фейл, както виждате. Може да не е чак така фейл, обаче. Сега. Направил съм си точките и с помощта на тая снимчица ще си помогна. Така, както виждате, няма да е чак толкова лесно. Ще превключа като изпълня всичко това с черна вълна и ще продължиме. Хора, напълня го, малко лагва, сори за това, обаче ето го и ще ни трябва, хора, една лила вълна. Еде тук. Ключа на... не я казвам какво. Добре, както виждате, това ще е. Да започваме. Тук има, както виждате, се личи, че там имаше 2 блока. Окей. Опа, излете. Какво беше? Пак се извинявам за лага. What the fuck, какво става тук? Разбирам, че ще ни трябва и вълна. Такава. Сега... 3 блокчета тук. What the fuck, хора, извинете за това, обаче се обърквам като гледам. И под това какво трябваше? Ето къде. Такива. Тук да не забравяме. Охо, както виждам, ти ще се получи. Само това, те ще се разпоставят. Добре, хора, това не ми ли изглежда усмихнато лице? Добре. Това е странното, защото... Вижте го, все едно се кикоти, че сме слаби там на Майнкрафт. Кател факи, това е. Опс, чакай, аз къде продължихме? Извинете, хора, доста съм разсеян, нещо, какво ми става? Това доста ме дразни. Оу, шит. Значи... Опс. И гати. Срах се. Той се повтаря. Той така. Имате такива. Това направо си гледам от тук. Сам килата ще се разпоставят. Хора, извинете за тази песничка, която се тананикам, значи не е много приятна, обаче... Какво да се прави? Сега... Опс. Както виждате, долу се получава. Добре. Да. Малко така по-голяма фигура има. Хора, ако искате, ето това лицето никак не си приличат, обаче сори, обаче така ще. Както виждате,
Маничко поне си приличат. По-скоро, да. Не, това ще. Може да се направя малко. Това е. Хубаво хора, пишете в коментарите. Знам, че никак не съм го изобразил. Това не, обаче поне мъничко крипъра, както виждате. Ето, поне мъничко. Това ще е марчало. Толкова.